Добър вечер. Започва централната емисия новини. Аз съм Радина Дойнова. Вижте водещите теми от днешния ден. Мобилна станция за постоянен мониторинг на въздуха в Шишманци заради пожара в цеха за пластмасови отпадъци. Агенцията по горите кандидатства за членство в схемата за горски семена и растения. Ваксинацията на животни срещу син език и нодуларен дерматит закъснява. С повече от 97 000 лева ще бъде финансирано разработването на програма за подобряване качеството на атмосферния въздух в Шумен. Парите по проекта са от оперативна програма Околна среда 2014-2020. Договорът беше подписан днес от министъра на околната среда и водите Нено Димов и заместник кмета на Шумен Боян Тодоров. А в Шишманци започва постоянен мониторинг на въздуха заради избухналия пожар в цеха за събиране на пластмасови отпадъци. Според последна прогноза на кмета на община Раковски Павел Гуджеров, гасенето ще продължи още 5 дни. Днес сутринта той посетил завода. Припомняме, че пожарът пламна в петък. По думите на Гуджеров, ситуацията е овладяна, но гасенето продължава. Това са буквално и огромни купове отпадъци, които най-точно казано тлеят и те продължават да се палят. Сега гасенето продължава по следният начин. Една фадрома разравя, прехвърля купа отпадъци, за да може напълно да бъде изгасено, нали, окончателно да бъде затворен проблема. Мобилна автоматична станция за постоянен мониторинг на въздуха е поставена в село Шишманци. До окончателното потушаване на пожара в цеха, тя ще измерва замърсяването на атмосферния въздух. В момента РИОСВ Пловдив бяха така добри да изпратят мобилна лаборатория, както и колеги от Изпълнителната агенция по околна среда, замерват качеството на въздуха. За момента това, което нас не притеснява, е наличието на циановодород. Важно е да кажем, че това е под нормите, но все пак го има. Няма опасност за населението, уверяват контролните органи. На местните хора се препоръчва да избягват дейности на открито и да затварят прозорците на жилищата си в населените места. И към една тревожна статистика. Повече от два пъти са се увеличили горските пожари на територията на страната. Превенцията на горските пожари беше обсъдена на работно съвещание. Много често огънят възниква от палянето на стърнища и почистването на треви и храсти в земеделските земи. Пожароопасният сезон е обявен в цялата страна от областните управители по предложение на регионалните дирекции по горите. Общо взето районите, които са по-пожароопасни, това са Хасковска област, Кърджали, Ловеч, Софийско също стават доста горски пожари. Агенцията по горите кандидатства за членство в схемата за горски семена и растения към Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Нейни представители ще оценяват системата за сертификация на горски материал у нас и доколко тя е еквивалентна с тази на организацията. До края на седмицата международните експерти ще посетят семепроизводствени градини и разсадници в страната. Присъединяването на България към схемата ще даде възможност на държавните горски предприятия, общини и частни лица, доставчици на горски репродуктивен материал, да търгуват с останалите страни членки на схемата. Първо, че престиж за страната, отделно ще улесни търговията и на трето място ще помогне да имаме достъп до информация и контакти с всички страни членки на организацията. За сега те са 27 в горската схема. В момента се извършва одит и след това, след гласуване от страните членки, при гласуване от съвета на ОИСР, България ще стане член към тази схема и евентуално при кандидатстване в голямата схема на тази организация, това би било един плюс. Както ви информирахме, ваксинацията на животни срещу син език и нодуларен дерматит закъснява. От Агенцията по храните заявиха за AgroTV, че причината е в забавена обществена поръчка заради фирма, която обжалва процедурата за доставка.
Според Българския ветеринарен съюз, ваксината е трябвало да покрие животните в Централна и Северна България. Припомням, че над 2000 животни бяха умъртвени през миналата година заради заразен нодуларен дерматит. По отношение на заразния нодуларен дерматит беше извършена вакцинация на всички гранични зони, райони, области с наличната вакцина, за което беше осигурена допълнително от резерва на Европейската комисия. След няколко дни, по наша оперативна информация, ние ще имаме точно процента на обхващане срещу това заболяване на вакцинираните животни. С ваксина за син език и нодуларен дерматит са покрити рисковите гранични райони с Гърция, Турция, Сърбия, границата с Румъния в района на Враца и Козлодуй. През месец април, даже март, април и май беше извършена вакцинацията в голяма степен в тези рискови райони. От Ветеринарния съюз заявиха, че до края на месеца ще уведомят Земеделското министерство, Държавен фонд Земеделие и Агенцията по храните за цели обем дейност, за да бъде осигурено необходимото заплащане на всички регистрирани лекари. Вие гледате централната емисия новини, остава да видите още. Поредно искане за сваляне на имунитета на народен представител. Темата след малко и още. Над 8 милиарда евро загуби за Франция заради руското ембарго. Европейските синдикати от селското стопанство с още исканията за новата обща селскостопанска политика. Министър-председателят Бойко Борисов се срещна с германския канцлер Ангела Меркел в Берлин. Основният въпрос, който лидерите са обсъдили, е охраната на границата ни с Турция. Двамата са коментирали и развитието на страните от Западните Балкани. Посещението в Берлин е част от първата обиколка на Бойко Борисов зад граница след встъпването му в длъжност. По думите на канцлера, Германия ще подкрепи страната ни по време на председателството през 2018. Съюзът е изправен пред големи предизвикателства. Трябва да се водят преговори не само с Великобритания за Брекзит, но и да се движи общността напред в трудна геостратегическа обстановка, обясни Меркел. Можем да кажем, че нашите двустранни отношения са много добри, много интензивни. Те са носени от много добри икономически отношения. Ние ще помислим как да ги разширим. Министър-председателя ще води разговори с германски фирми. По думите на Борисов, благодарение на географското си положение, страната ни може да проведе много политики, с които да подпомогне развитието на Балканите. Запознах канцлера и нейния екип с енергийните проекти, до какъв етап са, какви перспективи и възможности дава европейския газов хъб Балкан, така че всичко да е съобразено с европейските директиви и правила. И мисля, че и в това отношение получихме необходимата подкрепа. Борисов заяви, че у нас се спазват правилата относно дефицит, дълг и безработица. Главният прокурор внесе искане за снемане имунитета на народния представител Димитър Аврамов. Причината – продължаване на дело за подкуп и опит за влияние при вземане на решение от заемащия през 2012 година длъжността директор на областната дирекция Земеделие в Монтана. Наказателното производство е внесено от Софийска градска прокуратура в Софийски градски съд преди 4 години. След разследване на 30 август 2013 градската прокуратура е дала на съд депутата от 44-тия парламент и бивш общински съветник от Плевен Методи Петков за корупционно престъпление, търговия с влияние. Димитър Аврамов е обвинен, че в периода 6-17 юли 2012 година с съучастника му Методи Петков е поискал между 50 и 60 хиляди лева и е получил 100 000 лева от зърнопроизводител, за да упражни влияние при вземане на решение от директора на областна дирекция Земеделие в Монтана. Става въпрос за разпределение на земеделски масиви на село Стубел. На 29 юни миналата година Софийски градски съд оправда двамата подсъдими. По протест на Софийска градска прокуратура, апелативен съд София отмени оправдателната присъда и върна делото за ново разглеждане на Софийски градски съд. Към месец май производството е спряно заради депутатския стол на Димитър Аврамов.
в Унгария. Проектът закон предвижда специални етикети за храни, продавани в Западна и Източна Европа. Целта е хранителните продукти с двойни стандарти да се разпознават от потребителите. Практиката на мултинационалните компании, които предлагат храни с различно съдържание, се среща все по-често в Централна и Източна Европа. Припомняме ви, че неотдавна премиерът Бойко Борисов свика на извънредно заседание част от министрите от кабинета във връзка с качеството на храните, а контролният орган стартира инспекции по взимането на проби от храни за сравнителен анализ. От големите компании заявиха, че продуктите им отговарят на критериите за качество и фирмите се ангажират непрекъснато да подобряват хранителния профил, независимо от региона, в който се произвеждат и продават. Загуби за повече от 8 милиарда евро за Франция заради руското ембарго. Макар че страната не е била сред лидерите по износ на храни и земеделска продукция за Русия, наложената през август 2014 година забрана е довела до понижение на цените и спад в приходите на фермерите. През първите две години от налагането на забраната, загубите за френския селскостопански сектор бяха много големи, като част от продукцията, като свинско месо, плодове и зеленчуци, се пренасочи към Китай, заявяват експерти. За периода от 2014 до 2016 година цените на свинското са паднали с 20%, което е довело до загуби от 500 милиарда евро. Този спад е преодолян едва в края на миналата година, когато е нараснал експортът за Китай. Следва въвеждането на забраната, цените на плодовете и зеленчуците във Франция са паднали наполовина. В този сегмент е имало известно подобрение след пренасочването на ябълки към Азия, но появата на продукция от Полша отново е влошила ситуацията за земеделските производители. Освен с преките загуби, фермерите в Европейския съюз ще трябва да се съобразяват и с друг неприятен за тях процес в Русия. За да се справи с недостига на храни, Москва предприема сериозни мерки за повишаване на местното производство, което в бъдеще, дори при отмяна на ембаргото, ще намали нуждите от внос. Общата производителност в българското селско стопанство бележи незначителен ръст след влизането на страната ни в общността. Броят на малките стопанства намалява, доходите на фермерите са по-високи, но не отговарят на нарастването на директното подпомагане. Анализ на фондация Интелиагро показва, че преките плащания на площ не постигат ефекта, който се очаква от тях. Според агроекспертите, ако не решим националните си проблеми в земеделието, никаква европейска политика няма да ни помогне. Задължително е изготвянето на оценка за старата програма за развитие на селските райони. Свободната търговия в рамките на Съюза обезпечава постоянния стокообмен на храни между страните. Това е най-големият позитив на политиката. Огромните проблеми пред нашето селско стопанство се стоят нерешени десетилетия. Разпокъсана собственост на земята, достъпа и изключително скъпи и труден достъп до напояване, скъпи и труден достъп до електроенергия. Справен с сивия сектор, който в някои направления от селското стопанство се движи между 50 и 80%. Това са мляко, месо, зеленчуци и плодове. Вкарване ред в работа на развъдните асоциации. На регионално ниво у нас е измерена най-ниската производителност в секторите мляко и зърнопроизводство. Според Вълканов, селекционната дейност се субсидира на празно, без държавата да извършва контрол. Развитието на селските райони е бавно. За 10 години коефициентът на заетост не е постигнал пред кризисните нива от 2007. Докато земеделските производители вярват, че им се полага подкрепа просто защото произвеждат нещо, няма как да направим наистина някакъв качествен прогрес. По думите на експертите, Съюзът не може да се справи с пазарните колебания и трябва да ги приеме като естествен регулатор на търсенето и предлагането. Друга цел на ОСП е стабилност на пазарите. Цените на основните суровини у нас следват глобалните тенденции. Емблематичен пример тук е въпросът с млечните квоти. Опита за контрол отново върху цените доведе до това, че фермери губят доход от по-високата цена на млякото, която иначе могат да реализират на пазара. В последните 10 години у нас проблем с наличността на храни не е имало. 9% е средният годишен ръст на вносните храни, износът на селскостопанска продукция е нараснал с 14%.
Следващото британско правителство би трябвало да замени досегашния модел на земеделието с изцяло нова система. Затова настояват в доклад над 90 британски организации, които се обединяват, представители на земеделските производители, еколозите, бизнеса и гражданското общество. Основната им теза е, че селското стопанство се нуждае от реформи. Авторите на доклада, заглавен отвъд 2020 нова селскостопанска политика, изтъкват, че сегашната система не работи добре, а излизането от Европейския съюз дава шанс да се потърси нов подход. Фермерите и в бъдеще ще имат нужда от правителствена подкрепа, която да гарантира доходите им и да предоставя възможност на хора, които искат да се занимават с земеделие. Брекзит ни дава уникалния шанс да прекратим някои порочни практики от общата селскостопанска политика на Европейския съюз, която не помага на малките семейни ферми и с подкрепата си за големите земеделски производители е довела до загуба на биологично разнообразие, се казва още в доклада. Ето защо новата система би трябвало да прехвърли плащанията от големите стопанства и производителите на биогорива към малките ферми, за да се създадат нови работни места. Подкрепа трябва да има и за младите фермери, както и за най-уязвимите сектори, като овощарство и зеленчукопроизводство, посочват авторите на доклада. Новата обща селскостопанска политика след 2020 година трябва да бъде социално ориентирана, като осигури нови работни места. За този аспект ще настояват европейските синдикати от селското стопанство, заяви Светла Василева от Федерацията на независимите синдикати от земеделието. Заетостта трябва да е приоритет по мерките от програмата за развитие на селските райони. Това е гаранция, че когато се прави инвестиция, тя ще облагороди селата и ще намали безработицата. До сега общата селскостопанска политика ни отговори на нуждите на селскостопанския сектор за работни места. Синдикатите допълниха, че в този период на Европейския съюз силно са ограничени възможностите за финансиране на науката по линия на програмата за развитие на селските райони. Според тях това е друг аспект, който би следвало да се промени. Бюджетът на институтите от Селскостопанска академия не достига за финансиране на мащабни проекти. Това е причина и за изоставането на агронауката у нас. В същото време и реформата в академията буксува. Има оформен нов закон за Селскостопанска академия, но той отново трябва да се обсъди и да влезе в Комисията по земеделието за разглеждане. Нашата федерация ще направи становище, ще бъде изпратено до парламента, в което да подкрепиме разглеждането на закона за Селскостопанска академия да стане преди бюджета, защото в нашите искания, за които споменах преди това, ние сме записали 21 милиона трансфер от държавния бюджет, след като те станат независими като финансиране, съгласно закона за публичните финанси, и такъв трансфер е изключително необходим. Иначе този, който в момента е сега 13 милиона, те са изключително недофинансиране и затова са с такива и ниски заплати. Синдикатите допълниха, че активно участват в дебата за новия закон за Селскостопанска академия и за новата селскостопанска политика след 2020 година. След грамотевичната буря в столицата и падналата на места градушка ви питаме, ефективна ли е противоградната защита у нас? На интернет сайта agro.bg можете да гласувате в традиционната ни анкета. Данните ще обобщим в края на седмицата. Възможните отговори са: не, противоградната защита не покрива цялата територия на страната ни. Не, ресурсът в системата е ограничен. Своя глас можете да дадете и за следните отговори. Да, ракетните площадки у нас са достатъчно и да, защото щетите върху земеделската продукция са минимални. И към една прогноза. През следващата стопанска година Европейският съюз ще бъде най-големият износител на пшеница. Данните са на Американското земеделско министерство. Според експертите, през 2017-2018 световната реколта ще бъде с 2% по-малка от миналата стопанска година. Основание за тази прогноза дават очакванията за по-ниски добиви в някои страни, които са сред най-големите производители. Така за Съединените щати се предполага намаление на реколтата с 13 милиона тона, за Австралия с 10 милиона тона, а за Русия с 5,5 милиона. На този фон в 28-те страни членки на Европейския съюз реколтата ще бъде с близо 6 милиона тона повече, отколкото през 2016. По-високи добиви се предвиждат и за Индия и Китай.
Посочените цифри означават разместване на позициите при световната търговия с хлебно зърно. Ако прогнозата се оправдае, през новата стопанска година Европейският съюз би могъл да изнесе 31 милиона тона и да излезе на първо място с пазарен дял от 17%. С малки разлики на второ и трето място ще се подредят Русия и Съединените щати. Заради голямото си вътрешно потребление Индия и Китай няма да предлагат пшеница за износ. Най-голям потребител на пшеница и през следващата година ще бъде Европейският съюз с 127 милиона тона или близо една пета от световното търсене. Селското стопанство в Германия се нуждае от дискусия, която да подобри неговия имидж. Мнението е на земеделския министър на страната Кристиан Шмидт. Значителна част от населението смята, че селското стопанство създава екологични проблеми – от замърсяването на реките и почвите до климатичните промени. Крайно време да започнем да говорим открито за трудностите и как да ги преодолеем, посочва Шмидт. В тази връзка той критикува и част от германските медии, които непрекъснато търсили отрицателни примери, без да показват добрите страни на селското стопанство и неговия принос за изхранването на населението и запазването на селските райони. Според аграрния министър, в Германия вече се забелязва промяна на отношението към земеделието. В повечето случаи то не е причина, а част от решението на даден проблем, изтъква министърът. Аграрният сектор е готов на диалог, но такава готовност трябва да има и от страна на екоорганизациите и защитниците на правата на животните. Повече от 50% от реколтата от зимна пшеница в Китай е прибрана. Прогнозите за тази година са за високи добиви. Очакват се рекордни количества от над 130 милиона тона. Сеенето на зимната пшеница в страната приключи през октомври миналата година. Посевите в основните региони се запазиха в добро състояние. На юго-исток те бяха негативно повлияни от обилни валежи. По отношение на пшеницата, прогнозата от преди два месеца за близо 129 милиона тона пшеница беше ревизирана в посока нагоре. При царевицата се очакват по-ниски добиви. Завършвам емисията със спортна новина. Както стана ясно днес, боксьорът Кубрат Пулев няма да се бие с Антони Джошуа тази година. Това обаче не отменя мачовете между кенгура в Австралия. Боят има състезателен характер и буди асоциации за боксова среща. Следващите кадри са показателни. You see the hand speed advantage for Amir Khan. And that's what he had to do, Jim. He had to put something on him and let him know that he has to respect him right away. And right there, Canelo just missed the left hook that he could have got Khan with, but he didn't throw it. Now he saw it. You saw how he saw the setup. He saw that he missed it. Then he tried to throw it a second time, but it was too late. Whenever you've seen little guys move up and beat big guys, they have to make a showing in that first round. They have to land something big. Ali versus Foreman. И в края на новините, нека си припомним водещите теми. Мобилна станция за постоянен мониторинг на въздуха в Шишманци заради пожара в цеха за пластмасови отпадъци. Агенцията по горите кандидатства за членство в схемата за горски семена и растения. Вакцинацията на животни срещу син език и нодуларен дерматит закъснява. Така се разделяме до късната емисия новини. Приятна вечер! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.